доста Ще стила. вземем салфетка. Имаш чершаф? Ще им пустя, който имам. Нищо да имаме. Ако имате някой голям чершаф за вашето... Да бе, ние имаме. Имаме ли? Червения, Може да. би ще трябва да дадете каври, защото аз имам само една резервна. Да бе. Ами... Вкусна ли са пичката? Възглавници? Нямаш. Или има? Ето къде имам пушетката. Ти с малките. За една вечер ще преживеят. Да бе. А малката къде спи? Тук на кушетка. Тя се разтега Да. едната. Тя се разтегаше едната. Лади, хубава супичка ли е направил? Ай папка е тогава. Али папа, че дадеше до издесет той. Ай папка ли? О, ти морковчето искаш, а? Ммм. Good job. А, виж как се сети веднага, вика, трябва да се изми ръчичките. Че го прави видео ли? По заповед на пладенците. И хубаво го прави. Широко екран. Я го върна обратно. екранно. Как ще? Че голямо картофче, виж какво хубаво картофче. Опа, Ти остави Андре, сега няма да заспя. Еми, 4 часа спа. Най-ли ли са? О, да ли са? От 2 до 6 Окей, вече да иззете супичка от вас. Дълго ще са, сега избърши шест първо ще ръцете. стана. Първо избърши ръцете. И устата. Точно те. И сега може да скажеш, айде. Ай, кажи чао. А отдан ли си? Окей, първо Вали трябва да хапне. Окей, спръгваме си на екрана пак.